заради Ник. Човекът, който влезе в киното и вече не е излизал там. Гледали сме го в сериали като Стъклен дом, 7 часа разлика, Столичани в повече и много други. Но когато снимачната площадка започва да му става тясна, Ник започва да пише и да режисира. Резултатът са 23 награди от кинофестивали по целия свят. За актьор, сценарист и режисьор. Ник е истинско доказателство, че когато мечтаеш смело, можеш да бъдеш вдъхновение за всички. С кого да започнем? Цвети. Какво мислиш за нашия участник? Мисля, че изглежда добре. Добре. Мисля, че не мога да преценя на колко години е. Не знам бе, човек. На колко години си? Някакво първоначално предположение? Добре, аз ще сложа 40. Просто заради всичко, което е направил, опита, който е натрупал и нещата, които е написал, затова предполагам, че на 40 може и отгоре. Иначе, ако нямам тази информация, ще му дам по-малко години. Хриси? Аз също смятам, че господин изглежда много по-млад, отколкото всъщност е. Изподелям логиката на Цвети. Ще сложа 42 като първо предположение. 42 години, първо предположение за Хриси. И сега, шанс да избира ключ на лотариен принцип има Цвети. Добре. Нека да видим какво ще се падне. Песен! Нека да видим коя е песента. Ако искате, може да пеете, не е проблем. Сабрина! Сабрина бъде. Това е Саманта Фокс. Да. Точно така, това е Саманта Фокс. Така. Touch Me. Но ти видях погледа в началото, две много големи кокорени очи. Да. Защо? Ами защото аз от малка я знам Саманта Фокс. Тя беше по всичките автобуси и тирове, също така беше по стените на мои приятели. Обаче аз съм много малка съм била. Хриси, Аз ти? нямам никаква идея точно коя година изляза от тази песен. Обаче там някъде от 80-те... Аз искате ли да ви помогна? Да. Той ти да ни помогна много до момента. Ще ви дам едни щастливи 15 секунди, в които да въведете своето финално предположение. Сега. И така, Хриси. Без никаква логика, на която да стъпа, сложих 43. 43. Да. Добре, 43 години, финално предположение за Хриси. Да. Цвети, какво е твоето? Аз се водя горе-долу по песента. Със сигурност сме някъде тук. Не знам дали сме оцелили годината, защото аз също съм дала 43 като... 43? Да. Поне мислим еднакво. Да, абсолютно. Добре. 43. Финално предположение и за двете дами. И въпреки, че в този кръг битката е индивидуална и играчите се надпреварват по-отделно, сега ви предлагам всички да се обединим и заедно да разберем на колко точно години е Ник. Той сам ще ни каже. Веднага след рекламите по BTV. Здравейте отново в Колко ми даваш. Преди рекламите Хриси и Цвети дадоха предположения за възрастта на непознат номер 8. И двете смятат, че Ник е на 43 години. Това беше тяхната индивидуална битка. Да видим кой ще спечели в нея. Ник, отговорете ни само с да или не. На 43 години ли сте? Не. Не. Момичета, съжалявам. Изчисленията много не бяха верни. Ти на 43, защо излизаш тук сега? Ще се замълчиш. Много добър въпрос. Да. Едно. Две. Три.
И това е чак. Те 4 години разлика и 4000 лева надолу. Момичета, не е чак толкова зле, спокойно. И по-зле сме били. Да. Нека сега да се обърнем към Ник и да разберем на колко години сте. На 39. На 39! Силни аплодисменти за Ник! Благодарим ви за това участие! Видяхте, че всички участници от